Говорите са шумни. Това, че хората са малко по-възрастни, по-големи, да означава, че пулса в тях не е свършил. И аз искам да чуя сега всички над 17 години. Има ли шумни хора на това площад над 17 години? Има, има. Живота продължава след 17. Не е страшно толкова. Я обаче ще покажем сега по-малките. Има ли шумни хора от под 17 години? Еми, това е. Малото си е мало. Дай даш да пееме малко. Айде. Правим го заедно. Айде. Яво, готови сме. Ръцете горе, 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 да ви видя силно. Дай, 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 дай. За тебе имам партия пълна стайни. Какво? Какво ще ти се пане изненада? Ела и си земи. Благодарим ви, Ямбо, уникални сте, наистина не се базикам.